При мен вече е талантлива, красива, млада, изключително очарователна Цвети Радойчева, певица. Здравей, много ми е приятно и благодаря за прекрасната покана. И аз ти благодаря, че я прие. Какво е за теб музиката, Цвети? За мен музиката е магия, вдъхновение и най-вече огромно щастие, че аз съм открила призванието, своето призвание в живота. Именно това да пея, да се изявявам на сцена и да радвам хората със своята музика, да докосвам хората и да оставам в тяхното съзнание. А на каква възраст започна да се занимаваш с музика и разбра, че това е нещото, за което мечтаеш? Интересното е, че децата, доколкото знам, преминават през различни желания в детството да се занимават с това или с това. Аз винаги съм знаела, сякаш от самото раждане, колкото и странно да ти звучи, още от 3-годишна възраст, когато вече съм се осъзнала, че музиката е моят живот, ще бъде моят живот. Сцената е мястото, на което ще се чувствам най-прекрасно. И наистина, още първите ми стъпки на сцена толкова много удоволствие са ми доставили, че съм осъзнала, че именно сцената ще бъде моят втори дом. От кога започна да пееш, да се занимаваш като цяло с музика? На 3-годишна възраст знам, че майка ми ме е завела за първи път на един детски конкурс, на който аз се изявявам и ми бива дадена награда за най-артистично дете, което така ме стимулира да продължавам напред. След това съм пяла в детски хор, след това продължих. Музиката винаги е била част от моя живот, въпреки че съм завършила езикова гимназия, но след това една прекрасна среща ме провокира да кандидатствам в музикалната академия, именно срещата с доцент Алис Боварян. Бях провокирана, разбира се, подготвих се и изключително успешно кандидатствах и бях приета. Сега вече съм дипломирана поп-певица. Поздравления! Благодаря. От толкова малка Благодаря. Си получила награда, признание и до ден днешен продължаваш в тази посока. Откъде води началото си таланта в семейството ти, в рода ти? Бих казала, че майка ми е тази, от която аз съм наследила своите артистични качества, своя талант, своите сценични възможности. Тя е с прекрасен глас, но не е станала професионална певица. Но пък това, ето че по наследствена линия тези прекрасни таланти са се проявили при мен. И аз успявам да ги осъществя и да ги направя своя професия. Би ли искала и твоята дъщеря Ванеса да се развива в музикалната сфера? Най-интересното е за мое щастие, че тя е изключително атрактивна, много артистична. За щастие, пак повтарям, е взела тези хубави качества от мен по наследствена линия и е наистина едно много лъчезарно дете, което изключително много се вълнува от музиката, от танците, от изкуството и без аз по никакъв начин да я карам. Сцената наистина ни доставя огромно удоволствие и мисля, че до голяма степен и тя ще се развива в тази насока. Би я подкрепила? Разбира се, че бих я подкрепила. За мен най-важното е това, което прави, да доставя удоволствие на нея и да реализира себе си и да бъде щастлив човек. Какво е да си майка? Предизвикателство ли е или е повече наслада? Да бъдеш майка е голямо предизвикателство, но несравнимо щастие. Това да ти каже мамо и да те погледне с най-чисти и прекрасен поглед, те кара да се чувстваш наистина значима и наистина много специална. Всеки ден ние преминаваме през различни трудности с нея, защото все пак възпитанието е една основна част от комуникацията, от нейното изграждане, но несравнимо щастие ми доставя. Не само, разбира се, труд във възпитанието, но преди всичко едно огромно щастие. А кои са трудностите, с които се сблъскваш в ежедневието и остава ли ти достатъчно време за нея? Аз съм доста активна, наистина пея на много места, канят ме. Моята професия върви стремглаво нагоре и за щастие майка ми е тази, която изцяло ми помага за моята дъщеричка, защото грижите неимоверно са много и тя, разбира се, иска цялото внимание за нея в такъв период. Тя е на 2 годинки и 5 месеца. Но във всеки един свободен и удобен момент за мен аз посвещавам цялата си енергия за нея, защото мисля, че
най-важно е да изградя една прекрасна връзка на приятелство, да комуникирам с нея и да й давам любов. Да са живи и здрави бабици. Да, помагат. точно така е. Точно така е. Като ти каза, че обичаш да се занимаваш с нея, ти правиш и много срещи с ученици. Точно така. Разговаряш с тях по най-различни теми, дори те ти споделят, ти си техен приятел. Точно така. Защо реши да правиш и това? За щастие, да, благодаря ти за този въпрос. За щастие, аз съм лице на кампанията "Успели българи дават личен пример". Имаме вече и календар за 2019 година. Аз съм на месец септември. Календара и цялата кампания е с подкрепа на МОН и Столична община, с организатор Диана Николова Миланова, една креативна млада дама, която събра прекрасни личности, известни хора, които са постигнали немалко в своите професии, изявени с добра репутация, с стил, с прекрасна комуникация с другите хора. Такива хора, които наистина трябва да бъдат модел за подражание. Защото нашето общество има много голяма нужда от хора, лидери, хора, които да показват правилния път на младите. И ние правим именно това. В нашите срещи ние комуникираме с младите, разказваме за нашия път, по който сме тръгнали, по който сме постигнали мечтите си, мотивираме ги, стимулираме ги да вървят по пътя на духовността, да не се отказват, да учат. И интересното е, че наистина вече втора година ние правим тези срещи. Има статистика, че след тези наши чести посещения в училища, учениците са много по-мотивирани, намалява се вербалната и физическата агресия, което е нещо изключително важно в днешно време, и много повече се занимават с спорт и изкуство, което много полезно. Изключително, да, така дава един светъл лъч за развитието на обществото и на младите. Това е основното, което правим. Аз съм изключително щастлива от тези срещи. Имаме много такива. Направихме и един концерт 50 години Национално природо-математическа гимназия, на която аз имах удоволствието да бъда конференсиер в зал номер 1 на НДК и така да дам от своята енергия, от своята душа и да допринеса не само с своята визия и с своята личност, но и с изкуството си най-вече. А какво споделят децата? Какво ги вълнува? Какви въпроси задават? Децата са изключително чисти, особено до към 5-6 клас са много лесно влизат в разговор, лесно ми споделят за своите желания. Има прекрасни млади хора, които са наистина така интелигентни, мотивирани. Вижда се, че израстват в семейства, които се грижат за тяхното развитие като личности, като цяло. Така че аз съм обнадеждена и се радвам и благодаря, че съм част от тази кампания и се надявам, че чрез повече такива посещения ние ще постигнем немалко. Защото в момента наистина по статистика положението много сериозно е зле. 6-7 клас буквално са неграмотни, не могат да пишат, не могат да четат, много от тях не разбират текста и не могат да го прилагат. Това, което четат, не могат в ежедневието си да го приложат. И ние работим именно за това. Да има по-интелигентни деца, да има по-развити деца, по-мотивирани, по-духовно развиващи се като цяло. Духовните теми интересни ли са им? Да, разбира се, изкуството е нещо основно. То удохотворява, то ни дава стимул. Музиката е изключително важна. Тя има не само характер, който ни кара да се забавляваме, да имаме настроение, но преди всичко възпитателен характер. Аз съм на мнение, че музиката в България в момента изобщо не е в добро положение. Не само, че подкрепим с две ръце това, което Нона Йотова специално иска да въведе 50% квота за ротация на българска музика. Това е изключително важно и много потребно в днешно време, защото музиката е тази, която възпитава преди всичко. Българската музика все по-малко се чува в родния ефир. Доколкото зная и доколкото аз чувам, защото се интересувам активно, това 80-90% е англоязична музика в нашата държава. Това почти никъде го няма. Една съседна Гърция, една съседна Турция. Щом влезеш, първото нещо, което чуваш е гръцка музика.
турска музика, Тяхната македонска автентична музика. Края на 90-те в Франция се въвежда такава квота, което пък допринася за това да има много френски изпълнители, които пробиват извън граница във времето. В Германия също така, началото на 2000-та година има такава квота за ротация само на немска музика. И тук е вече изключително наболял този проблем, за който ние трябва да се отнесем изключително отговорно. Това мисля аз. Откъде идва този проблем? Защо българската музика действително е поставена много назад? Българската музика е поставена назад по някакви причини, поради които трябва англоязичната музика да се върти. На някой така му е изгодно, ако мога така да се изкажа. Това трябва да се промени, защото и от финансова гледна точка приходите, които идват от различните дружества за авторски права, които се изплащат, трябва да идват тук при нас, при българските изпълнители, а не да излизат извън държавата ни, да отиват при чужди изпълнители. Това е нещо също основно свързано с този закон и с икономиката и най-вече с стимул и мотивацията, която трябва държавата да даде на българските творци, на българските изпълнители, текстописци, аранжори, да творят, да показват своето творчество на младите. Младите трябва да подражават на хубави, качествени, възпитателни текстове. Защото в момента наблюдаваме не само много малък процент българска музика в родния ефир, но и от този малък процент българска музика има изключително невъзпитателни текстове и невъзпитателни песни, които вървят към отпадък, водят към отпадък днешното общество. Абсолютна деградация, културна деградация. Това за мен е културен отпадък. Българските младите трябва да следват и трябва да слушат музика, която ги обогатява, която им дава стимул. Така мисля аз. Хубаво е, че мислиш така, дано повече твои дай колеги Боже, дай Боже. Така. Да, така е. Определено много колеги мислят така. Аз винаги съм се стремяла да правя музика, която не само е много мелодична, но и текстове, които са изключително съдържателни. Текстове, в които няма вулгаризми, текстове, които карат да се замисляш за чувствата, за емоциите. И това е моят път. Именно заради това във времето аз не придобих една бърза известност. Защото в момента наблюдаваме едно заливане на много хора, които излизат от всякакви формати, които придобиват фалшива популярност, която се базира единствено само на скандал, на провокация, но не на качества. И тук е момента, че се измества фокуса на професионалното развитие, на личностното изграждане, на духовното развитие и се акцентира върху материалното, върху неценностното, върху абсолютната пошлост и опадък на обществото. Цвети, поздравявам те, че разсъждаваш по този начин. Благодаря ти много. След обед с Българска свободна телевизия продължаваме да си говорим с Цвети Радойчева, която е прекрасна. Цвети, как се справяш с злобата и завистта? Ти си красива и умна. Едновременно с това правиш текстове, които възпитават. Не залагаш на пошлостта. Нещо, което със сигурност предизвиква много от колегите ти. Да, във времето аз не заложих на бързата популярност. Именно защото искам да заложа на качествени песни, на качествени текстове. А злобата и завистта има навсякъде, когато ти имаш талант, когато вървиш с качествата си напред, а не по друг начин. И аз се опитвам да я пропускам по възможно най-интелигентния начин, защото съм на мнение, че злобните хора са неизградените хора, с бедна духовност. И тази злоба трябва и според мен влияе единствено и само на тях зле. Ние, които така би трябвало да мислим по-интелигентно на тези неща, трябва просто да пропускаме тези хора покрай нас и да вървим и да не се отказваме, да вървим по своя път. Те вредят на себе си преди всичко. Така е. Съгласна съм с теб. Модата, следваш ли я сляпо? Как се грижиш за прекрасната визия, която имаш? Благодаря за комплимента. Никога не съм следвала модата сляпо. Не мисля, че тя е
трябва да е водеща за това един човек да има стил. Имам предвид, че стилът е израз на твоята вътрешна индивидуалност, на твоята душевност, на твоите представи за живота като цяло. И това да си стилен, да изглеждаш добре, да се обличаш хубаво е задължително за една популярна личност и е на първо място уважение към себе си, към професията си и към хората, с които комуникираш и с които работиш. Така че стилът за мен е нещо, което при всички положения е неизменна част от мен и от моето аз. Не следвам модата сляпо, казах ти. И не мисля, че това да си стилен зависи от финансовите възможности като цяло, в никакъв случай. По-скоро израз на теб самия. Модата при младите хора допада ли ти или? Като цяло, да, аз казах, че това е въпрос на индивидуалност, стилът и модата като цяло, но това да следваш модните тенденции при всички положения няма да те доведе, имам предвид, че единствено само да следваш модните тенденции няма да те доведе до добър край, защото много неща на теб ти отиват, на друг не му отиват, така че е въпрос на твое вътрешно усещане как да изглеждаш и въпрос на какво послание искаш да изпратиш на хората с своята визия и с своята външност. Не ми харесва модата на младите хора като цяло, казвам го с ръка на сърцето, защото много от младите подражават на стила, наложен от тази чалга култура в кавички, която се пропагандира в България. Не визирам чалгата като музика. Не знам дали го казах, но чалгата като музика, тя е просто сбор от балкански ритми. Това няма нищо общо с това, което се налага. Тук е въпроса на тази пошлост, която се показва в клиповете, този кич, неестетични външности, разголени жени, жени, които показват една лека страна от своето аз. По никакъв начин не мисля, че младите трябва да подражават на тези жени, защото друг е пътя за постигане на успеха и за принципно краткотрайния успех е този. Успеха, който трябва да постигнете, трябва да се базира на лични качества, на израстване и на професионално усъвършенстване. Работа върху себе си. Да, точно така. За да получим качествен успех, получавала ли си предложения от поп-фолк компании? Да, не веднъж. Аз, между другото, съм получавала предложения от всички музикални компании в България и не веднъж от поп-фолк жанра също така, но в никакъв случай не завитнах в тази страна, защото това не е моята музика. Аз съм го казвала не веднъж. Мисля, че музиката, която трябва да изпълнявам, трябва да отговаря на моята душевност преди всичко. Аз съм поп-изпълнител, поп и джаз съм завършила в музикалната академия и като цяло моето семейство ме е възпитавало със съвсем друга музика. И да пропея тази музика, поп-фолк, означава за мен да продам душата си и своята идентичност. Отказа? Да, разбира се. Да. А с каква музика израсна? Израснала съм с поп, с джаз, с класика. Дори не веднъж съм казвала, че още на 3 годинки, когато за първи път майка ми ме е завела в един музикален магазин, е трябвало аз самата да преценя какво ми харесва на мен. Тогава са ми пуснали на слушалки Тина Търнър и аз съм се влюбила в нея от раз и съм следвала наистина нейната музика, нейния начин на пеене и като цяло начина, по който тя поднася творчеството. Остава ли ти време за самата теб? Да спортуваш, да се забавляваш, да излизаш с приятели, някакви хобита? Да, имам хобита, разбира се, и приятели. Приятели все по-малко имам, за голямо съжаление, но пък са много качествени, малко, но качествени около мен, защото, както споменахме преди малко, злобата и завистта е наистина много голяма, но тя си е за тези хора, които я проявяват, не е за мен. Така че прекарвам време с приятели, разбира се, но времето, което ми остава за мен, предпочитам да го отдам изцяло на семейството си, на моя мъж, на малкото си детенце и несравними са миговете, в които ние прекарваме време заедно и наистина откривам удоволствието в съвсем дребните неща. Дори в един съботен неделен ден прекаран с тях, в хубавото кафе и нещо съвсем елементарно.
Разкажи ми за съпруга ти, как се запознахте, къде? Той колега твой ли е? Да, в едно интервю съвсем скоро в една медия аз разказах и така беше разпространено навсякъде, че всъщност с моя мъж се запознаваме по интернет. Това е интересната история. Преди той съвсем умишлено да дойде на едно мое участие и да ме чуе и да ме види как пея на живо, ме намира в интернет, защото е гледал и така се е любувал на мои видеоклипове по телевизията преди това. Така съвсем непринудено той ми пише, така видях, че е един изключително интелигентен човек, който просто иска да дойде на моя участие и да ме види на живо, защото повечето пъти има много голяма разлика от това да гледаш някой по телевизията и след това повечето пъти се разочароваш, когато го видиш на живо. И аз потвърждавам и в този момент още по-красива си на живо. Благодаря ти. Тук е момента да споменем и за фалшивата красота, която се налага в България. Жените станаха изключително изкуствени, с много интервенции. Вече се губи този момент. Хората не могат да различат дали някоя жена е наистина красива, естествено красива. А винаги българите от край време, българките са се славили със своята естествена красота. Но тези неща се изопачиха във времето и сега се налагат едни жени, които по никакъв начин не са красиви. Ако те си мислят, че са красиви, вече си е за тях. Така че, да, тук е момента, в който той ме вижда на живо, започваме да комуникираме и така любов от пръв поглед. Една прекрасна връзка, базираща се на взаимно доверие, на любов, на отношение, вече 8 години, от която имаме и своята 2-годишна и 5-месечна дъщеричка Ванеса. Вярваш ли, че в живота няма нищо случайно? Разбира се, аз вярвам, че човек сам търси късмета си и просто така нещо да ти се случи и казват, ей, това е късмет. Не мисля, че е така. Човек търси късмета си, провокира ситуациите, провокира успехите си, така че аз винаги съм била на мнение, че когато имаш качества, талант и стремглаво вярваш в себе си, вървиш напред, твоето място те чака. Не е ли късмет срещата с съпруга ти в твоя случай? Може би да, но някакво стечение на обстоятелства. Може би да, късмет, че той ме вижда по телевизията, но ако той по някакъв начин се е разочаровал от моята външност и от моето аз, това, което съм като човек, когато ме види на живо, ето, че късмета не работи. Работи до известна степен. Да, точно така. Цвети, как поддържаш визия? Тоест, спортуваш ли? Храниш ли се изключително и само здравословно? Да, поддържам визия и така килограми с здравословен режим на хранене. Привърженичка съм към здравословното хранене, към суровоядството, ако мога така да кажа. Вече съм доста навътре в тази тематика. Но не си веган? Не съм веган, но правя няколко пъти в годината прочистване с сурова храна, сурови ядки, салати, плодове, зеленчуци, много фрешове, много смутита, което действа изключително тонизиращо и енергизиращо за моето тяло. Така стимулираме определено, не само действа и показва прекрасни резултати в пропорциите, външния вид и в килограмите, но пък дава прекрасна енергия. И се изчистваш от всякакви токсини. Също така аз имах една алергия, която преборих със здравословен режим на хранене, сенна хрема, която така не ми действаше ми недобре за пеенето, получавах хрема, кашлица и така нататък, но здравословният режим и начин на хранене пребори всичко. Така че дай Боже повече хора да се обръщат наистина към живата храна, към суровите ядки, към фрешовете, зеленчуците и тези прекрасни неща, които ни е дала природата. А спортуваш ли? Спортувам относително казано, когато мога тичам в парка, но това не е нещо, което правя всеки ден. Залагам най-вече на здравословния начин на живот чрез храната. Не си маняк да ходиш 5 пъти в седмицата на фитнес? Не, аз не ходя на фитнес. Фитнеса не съм привърженичка на фитнеса, не.
А пробвала ли си някакъв спорт? Освен тичането? Волейбол съм играла като мъничка, но открих определено и видях, че това не е моето амплоа. Тогава, когато бях малка, баща ми искаше, тъй като той е спортист, да се занимавам с спорт. Майка ми пък виждаше моите прекрасни качества в изкуството, в музиката и разбира се, музиката надделя, защото това е нещо, което идва от моята същност и от моята душа. Строги ли бяха родителите ти във възпитанието? Не, никога не са били строги. Майка ми е тази, която винаги е усещала мен като душевност и като желания, като начин, по който искам да се развивам и винаги ме е напътствала и подкрепяла, и баща ми, разбира се. И това мисля, че е правилната форма децата да откриват себе си, да откриват в ранна детска възраст призванието си и да станат наистина едни щастливи възрастни, защото щастието зависи от това да откриеш и да намериш себе си. Така мисля. Труден път ли е да намериш себе си? Или той се върви цял живот? Той върви цял живот, но колкото по-рано, толкова по-добре. Колкото по-рано намериш призванието си, това, което те прави истински удовлетворен и щастлив, толкова по-рано ти наистина успяваш в живота. Цвети, какво би те разсмяло и какво би те разплакало? Аз съм чувствителна личност, водолей съм, разбира се и като творец и като човек на изкуството. Много неща могат да ме разчувстват. Едно нещастно животно дори на улицата, разплакано детенце, хора, които са в недобро финансово състояние, възрастни хора, на които аз винаги помагам, на деца в неравностойно положение, винаги гледам, когато мога да откликна с каквото мога. Така че съм човек, който наистина чувствата, така бих казала, са на преден план в моя живот. Какво би ме разсмяло? Много неща биха ме разсмяли, разбира се, като един емоционален човек, но по-често мисля, че се разчувствам, отколкото се разсмивам. Много по-трудно е човек да се разсмее. Да, може би е така. Каква е формулата на успеха? Мисля, че формулата на успеха е да следваш себе си, своята идентичност, да бъдеш себе си най-вече, да не подражаваш на никой и да дадеш всичко за това да покажеш себе си и своите качества. Цвети, за какво си мечтаеш? Голямо семейство, 2-3 деца или пишна кариера? Винаги съм си мечтала за едно дете и то момиче. За щастие това ми се случи от първия път. Да, така че се чувствам напълно удовлетворена в личен план, в професионален също, защото нещата се развиват много хубаво при мен. Продължавам да правя хубави проекти. В момента подготвям съвсем скоро промоцията на най-новата си песен, която вече е готова. Тя е по текст на великия Петър Москов. Залагам на един текстописец, който така е доказал себе си във времето с много хитове. И на Васил Найденов, и на братя Аргирови. Така че тази песен е излязла от моята душевност, тъй като музиката е моя. Той пък се въодушеви от моята музика и направи един прекрасен текст, който има изключително социална насоченост и ще бъде така насочен върху насилието над жени. Това е начина, по който искам да стигна до хората, защото това е също една много наболяла тема в днешно време. Знаем и за случаите, които зачестиха и от новата година, за насилие, дори стигат до смърт, с което също трябва да се борим, да. И жените трябва да стават все по-уверени, да споделят за тези неща, защото колкото по-рано споделят и колкото по-голяма смелост имат да споделят, толкова по-голяма е възможността да им бъде помогнато в начален стадий, да не се стига до фатален край. Цвети, твоето пожелание към зрителите ни? Пожелавам на зрителите да бъдат здрави най-вече, защото здравето не се купува с пари, да откриват щастието в малките неща и да вярват в себе си. Много ти благодаря и аз ти желая да си здрава и да продължаваш да женеш успехи. Все така слънчева. Благодаря от сърце.